Васе! Поле вътре, ва! Поле вътре! Де ни говорете, бе? Бързо! Ти ги тръгвай направо! Ай, Кристиан!
Играш ли? Не бързай! Като е, че това е толкова както изтрани пак, че се не пак. Отваряй! Атака, дай дрибъл! Да не говорите ли, бе? Айде, папка! Дай си ти, айде! Айде, стави мишки, бе! Азия, работе! Нищо ти, гай, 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 гай! Нарисувам фана. Имам фана там за тях, хай се стои пред пътката! Браво, Дани! Кой там? Всеки човек! Айде по местата! Ради, покажи се! Аз ради! Ела тук двамата, Oh.
Дай се! Дени, дай напред, бе! Време ми! Смяна, господин съдя! Ради и Васко, идвай! Хасе! Това там, това ще са, като запълне топче, че е там, като това е Кристиан. Не бързай! Дай пак!